Здравейте, аз съм Шарох Хекс, с мен е Crossfire и в момента сме в PvP България. Здравейте! Това, което ще направим днес е да ви въведем в сървъра и да ви обясня какво по-точно ще правя аз в него. Целта им е да отидат далеч от спам, понеже сървър е хардкор PvP и оцеляването е наистина трудно. Пишете на коне на Wild и се телепортате на далечни координати. Имате Kit Start, Kit PvP и Vault система също имате. Също така и на Ranks може да видите екстрите. А пък, когато отидете далеч от спауна, може да се построите хоум под земята. Ти трябва да обясниш преди си играл. Ако искате да оцелете по-лесно, просто бягате възможно най-далеч, купайте някаква дупка под земята и живеете в нея като къртица. Това е. Аз използвах тази тактика. Аз спомня много добре, портвах се при тебе и гледах как се криш такъв от играч, че някой да не то намери. Другият вариант е да си построите на макс височина с стъклен пот и така просто горе да си наслагате честове. Това да ви бъде сейф базата. Това също го правят. Сега, хора, ще разгледаме и нещата около спаун. Може да видите колко яко изглежда. Тук имаме вулкан, тук кула. Това трябва да бъде метеорит или нещо подобно, не знам. По-скоро портал Камада. Еха. Портал Камада, да. Уоу, много яко. Насам имаме нещо като мина. Долу имаме дупка, където може да отивате и да се пиете. Това тук отчасти е джунгла. Имаме къщурки. Абе, като цяло е доста красиво и ако влезете може и сами да разгледате. А докато не съм забравил, IP към сървъра ще оставя долу в описанието. И това не е ревю. Просто започвам серии в този сървър, така че доста често може да ме виждате тук. Така, хора, добре дошли на това специално местенце, където можете да видите Айфеловата кула и Триумфалната арка. Тези постройки не са построени случайно. Те са направени, за да бъдат разгледани от мен. Също така ще измислим мини игри, в които вие може да участвате, да строите и съответно аз да разглеждам вашите постройки. Естествено, човекът, който е направил най-якото нещо по определената тема, ще бъде изтеглен като победител и ще спечели разни наградки. Та, за да се запишете с вашата постройка, ще има специален ларп, в който ще трябва да си хвърлите книга, в която сте написали вашето име в играта. И следващото нещо, което ще трябва да направите, е просто да напишете координати на вашата постройка. След като това го направите, екип от сървъра ще сложи регион на вашата постройка, така че никой да не може да я щупи преди аз да я разгледам. А съответно най-добрата постройка, освен да получи награда, тя ще получи регион до живот, така че да може постоянно да си я имате. Тази игра ще наподобява Build Battle. Даваме ви определена тема, строите по нея и съответно после теглим победител. Като днес няма да ви кажа темата, аз ще го направя следващия път. От доста време се въртя около тази Айфелова кула. Нека разгледам малко по-подробно. Както виждате, направена е може би едно към едно с оригиналната. Наистина много ме радва. Тук дори има и кафето. Може да дойдете и да си пинете кафе. Това е Триумфалната арка. Та, ако не сте ходили във Франция, може да дойдете тук и да я видите отблизо. Както виждате, с доста детайли и наистина изглежда доста впечатляващо. Интересен факт за тези две постройки е, че са правени с ръчни материали и не е използвано гейм мод, така че представяте ли си колко труд са хвърлили тези хора по двете неща? Да, използвали са само ръците си, за да съберат материали и са били само двама играча, които са долу и обикалят около този регион, Кристо и Тони Соса. Сега идваме към следващото нещо, което е построено. Една доста интересна градинка. Наистина е доста красива и уоу, погледни само до какво води. Боже мили, колко уникална къща. Липсва малко осветление, но наистина е доста красива. Може да се обзаведе малко и ще стане още по-готина. На външен вид е брутална. Може да се направи още малко покрив нагоре. Иначе отстрани изглежда като един доста голям хотел. Това е община, а пък това е парк тук долу. В смисъл, така са го измислили. Уоу, това чак сега забелязах, че са коне и отгоре има хора. Уоу, еха,
По-готино нещо не съм виждал, човек. Нали, и аз пък много не яко съм... се е получило. Като рицари. Аз ако тръгна да правя кон и човек върху него, ще направя прасе с умрял човек върху него. Е, дай на всичкото отгоре, като нямат флай и такива неща, още по-трудно. Да. Това да трябва да си слагаш скеле, да се катериш по него и всичко това е доста трудно да се направи. Също така с Crossfire ще раздаваме месечни награди на най-добрите 10 клана в сървъра. Така че ако нямате клан, може да се направите или да се включите в някой и да се постараете вашият клан да има най-много убийства до края на месеца. Сега хора, ако искате, може да построите някаква постройка без определена тема и просто да информирате хората от екипа за вашата постройка и следващият път може да започнем с нея. Също така, както ви казах преди малко, това е просто информативен клип, така че да знаете, че от сега нататък ще играя тук и може да ме виждате доста по-често. Та вече от следващият път ще правим нещо по-различно от разглеждане и говорене, така че може да го очаквате съвсем скоро. Та хора, това ще бъде всичко от днешното видео. Както казах, IP към сервера ще оставя долу в описанието. Влизайте и да се забавляваме. До следващия път. Бай-бай!